За да се преборим с дадено тежко явление или факт, трябва първо да го опознаем добре. Доколко познаваме COVID-19, повече от година и половина живот с него, този въпрос отправям към Георги Маринов, който е молекулярен и еволюционен биолог в Департамента по генетика в Университета на Станфорд. Здравейте, господин Маринов. Здравейте. При 3 милиарда напълно вакцинирани души по света, защо вирусът продължава да се развива с такива темпове? Първо, 3 милиарда съвсем не са достатъчни, тъй като за теоретично за тази мутация са необходими много повече. Но по-важното е, че към тези вируси става имунитета може да се развие само временно и за кратко. Тъй като имунитетът не е траен, сега в момента вирусът вече толкова заразен, че трябва на практика всеки един човек да е вакциниран с стерилизиращи вакцини, а те не са такива. И поради тези причини епидемията не спира. Другата основна причина, по която тя да не спира, е, че ние просто отказваме да я прекратим с упоритото настояване от почти всички правителства по света да се реши само на ваксини и не на всички останали налични средства за спиране на пандемията. А на какво можем да разчитаме, освен на ваксини? Според вас, това е само един от необходимите инструменти. Кои са другите? Ваксините в сегашната си форма не са нито необходимо, нито достатъчно условие за решаване на проблема. Необходимо, тъй като ако всички се заключат както трябва и тестваме всички масно, можем да елиминираме вируса и без никой да се вакцинира. Затова не са необходимо условие. Не са достатъчно, тъй като, както се забелязва в държавите с висока вакцинация, колкото и да вакцинирате, вируса продължава да циркулира, тъй като вакцините не са стерилизиращи. И поради тези причини вакцинацията сама по себе си не е решение. Тя трябва да бъде съчетана с други мерки. Ми е много странно, че паметта на хората е толкова къса, тъй като този въпрос постоянно се задава какви други мерки предлагате. Миналата пролет такива мерки бяха взети. В момента в Китай продължава да се вземат такива мерки. Всеки път, когато се появят случаи, те се преследват жестоко, се намират до един с масово тестване и с строга карантина и с изолация на заразените и проблемът се решава. Докато не се отново, но това не е по китайците. И ако същия подход се прилагаше на всяка друга по света, да, сме забравили, че има SARS-CoV-2. А намирате ли разлика между държавите с висок процент на вакцинация и такива, които са от нашата черга? България, Румъния, държавите с най-нисък вакцинационен процент? Държавите с най-нисък вакцинационен процент ще понесат най-много жертви в момента, тъй като все пак ваксините позволяват да се намали смъртността. Но това е време, трябва да се вакцинирате веднъж на всеки 6 месеца цялата популация, за да поддържате някакъв толеранс към броя на жертвите, за да не стане неприемлемо голям. Това се очитава в момента. И дори тогава, представете си, че имате вакцина, която е 90% ефективна спрямо от тежко протичане в рамките на една година, което е оптимистично за момента. И всяка година вие си бете тази вакцина. Докато ставите 60 години, вие ще изкарате COVID тежко, средно 6 пъти. Сега ще има хора, които ще го изкарат повече и други, които ще го изкарат по-малко. И това свят, в който искате да живеете ли или някаква дистопия? Първият момент. Аз за това обичам да казвам, че съществуването на ваксините ще убие повече хора, отколкото ваксините директно ще спасят, тъй като то дава карт-бланш на правителството на големите бизнес интереси да поддържат политиката на масово заразяване. Което, докато нямаше ваксини миналата година, ние бяхме принудени да ограничим разпространението на вируса. Интересно е това, което казвате. Третата доза няма да е последната. Така перифразирам ваши думи. Как виждате обаче пътя от тук? И 15 няма да е последната. Как виждате пътя от тук нататък? Непрекъсната реимунизация или пък има и други възможни сценарии? Други възможни сценарии е да се осъзнаем какво се случва и да елиминираме вируса. Това е единственият начин да се завърнем към някакъв нормален начин на живота. Аз призвавам хората да си насочат гнева не към минималните бутафорни ограничения, които се налагат в момента, а към тези, които се опитват да ги заразят с много опасен вирус, който е много по-опасен, колкото им се казва. Следващите дози ваксини ще елиминират ли вируса? Ще ограничат ли неговата територия? Нещо, за което хиляди пъти сме говорили. Зависи какви са следващите дози ваксини. Сегашните ваксини
ще се ревакцинираме веднъж на всеки 6 месеца, така се очертава. В Израел, където е опитната площадка на Pfizer, правилото е, че ти си бъдеш за вакциниран в момента, само ако си имал поне една доза в последните 6 месеца. Без значение която е тази доза, дали е 4-та, 5-та, 6-та. Последната доза трябва да е в последните 6 месеца, който ви казва там как гледат на ситуацията. Като споменахте опит на площадка, в Бразилия се правят интересни експерименти. Там цели градове се вакцинират на 100%. Какво показват резултатите от тези проучвания? Аз не съм запознат с формалните резултати. Проучвания съм чул, че има ефект, но отново това е същия ефект, като този, който се видя в Израел в пролетта. Значи епидемията затихна и после защитата до ваксината спадна и трябваше да се бият трети дози. Иначе тяха да си намерят всички рекорди по смъртност. Живеете в държава, в която зеления сертификат, тук така го наричаме, изискване за вход в много дейности, за много услуги. Дава ли той пък някакъв ефект? Какво показва опитът на Съединените щати? В българските условия това е просто средство да се отклони обществения дебат в момента. Тъй като ние вече втора седмица говорим за зелени сертификати, а не говорим за овладяване на заразата. Междувременно хората си се заразяват, умират си и ще умират още много хора. И предполагам идеята да продължим да си говорим за зелени сертификати още няколко седмици, всички да се заразят и след това вълата да се отмине от само себе си. И да свикнем на още по немислими преди нива на смъртност, тъй като в момента тези 18 000 човека, които умряха по време на първата вълна, ние го приемаме като нещо нормално, тъй като ние отдавна вече сме гарантирани, че ще ги наминем по време на тази вълна и реални мерки не се взимат. Тоест ние сме нормализирали 18 000 човека да умират на всяка на такава вълна. Сега ще нормализираме може би 30-40 хиляди. И вече за четвъртата вълна може би ще нормализираме 60-80 хиляди и така нататък. Можете ли да направите на базата на научните данни една прогноза как ще се развие вирусът от тук нататък? Да очакваме ли, че ще има нов вариант, който ще измести Делта? Какво ще се случи според вас? Има три варианта. Значи, първо, което най-вероятното е нова разновидност на Делта с много мутации и с по-висока заразност, която да стане доминантна. Това е най-вероятно, тъй като просто 95% от вируса по света е Делта. Втория вариант е второ поколение вариант от някой не Делта вариант, примерно от Ламда или от Мю в Южна Америка. И наскоро се появиха наистина много интересни такива подварианти на Ламда и на Мю, за които може би се чува повече в бъдеще. И третия вариант е нещо, което е оцеляло от ранните разклонения на дървото някъде из Африка, най-вероятно, което да се появи така напълно неочаквано. Това е най-малко вероятен вариант, но не бива да се изключва. И така, но следва се очаква рано или късно вариант, който да е напълно резистентен към ваксините. Благодаря. Вируса със сигурност има еволюционен потенциал това да го направи, защото такива варианти вече са наблюдавани. Благодаря ви, господин Маринов. Още по тема COVID, малко по-късно в тази сутрин с представител на Българска академия на науките.